Заповядайте! Хората ви очакват! Има ли публика? Има ли фенове на дрифта? Има ли втори маняци? Момчета, дами и господа, които ще вземат и участие на втория кръг от националния дрифт шампионат Сепарево Баня. Следващия уикенд ви очакваме на 14 и 15 в Сепарево Баня. Там, дами и господа, битка ще вземат всички модифицирани топ модели. Всички най-добри дрифтари ще се сборят рамо до рамо, един до друг, броня в броня. Заповядайте на 14 и 15 в Сепарево Баня. Точните моменти на Тунинг Шоу 2014 година. Отново, дами и господа, най-атрактивните, най-шумните и най-големите дрифт майстори. Начало с BMW E36 V8 Turbo. Цели, дами и господа, 400 конски сили. Дами и господа, Стефан Църков! Станчо Църков, виждате какво майсторско влизане в цялата колона направи и второ място за него в първия кръг на националния дрифт шампионат. Голям талант, голям майстор. Дами и господа, втори зад него в своето индивидуално представяне пред най-верната публика на дрифта и на шоуто. Дами и господа, с BMW E30 3000 кубически сантиметра с 286 конски сили. Явор Алексов! Представител на Миракьори Кармоса, уважаеми приятели. Следващия, който ще се представи тук пред вас със своя зашеметяващ огромен двигател, само скромните 4,4, дами и господа. V8 към някъде 300 коня, дами и господа, Стефан Зашев! Стефан Зашев за вас, дами и господа! Отново виждаме от отбора на Миракьори Кармос. Точно в този момент единствения неповторим кабриолет тук при нас със своята Z-тройка 320 коня Ангел Харизанов! Човека, който принципно не обича да си прави селфи, тези, които бяха вчера, видяха. Следващия, който пред вас, дами и господа, ще покаже своите способности с BMW E36 3200 кубически сантиметра. Дами и господа, Ивайло Алексов от отбора на Балкен Дрифти! Дами и господа, по българските национални писти, следващия след него, уважаеми приятели, с отново огромния 4,4
8-цилиндров двигател с 312 конски сили. Дами и господа, човека по прякор матрицата Александър Язов! Дами и господа, свършва серията на БМВ-тата, започват невероятните японски машини. След Александър Язов матрицата със своя S11-200 SX, невероятния RB25 с 400 конски сили. Дами и господа, Калин Стоянов! Дами и господа, от Япония, отново към Германия. Старата любов раждане, това ще са казали хората. Точно в този момент невероятно красивата чаротата. Дами и господа, и то много бързата. Иворусия! Трикърката в Батони Шоу 2014 година. След нея, дами и господа, отново мощен модел на марката BMW с BMW 30 2800 кубически сантиметра с турбо. Уважаеми приятели, пред вас със своите 406 конски сили Иван Митев! Дами и господа, човека, който не само на 4 години може да видите, а и на 2, и то не с мотор. Малко по-късно очаквайте, както се казва. Скъпи приятели, и не на последно място. Човекът от RNG Design, дами и господа, благодарим на хората, които го докараха тук при нас и го връщат в дрифт спорта. Дами и господа, със своя Nissan Skyline, дами RB25 400 конски сили. Малко по-дълги от всички останали. Дами и господа, да ви чуя за Михаил Костятников! Покротяваме тези момчета, защото ако не ги спреме, те няма да спрат цял ден. Вие искате ли те да спият? Не, ама ще трябва. Нали, понякога трябва да ги спираме, за да мога да ви ги представя. Уважаемите дрифтери, заповядайте тук при мен всички пилоти. Може и без колите.